Записваме. Здравейте на всички. Това ще е едно бързо видео, което имам чувство, че ще ни се падне 5-звезден. Почти съм сигурен. И да отговоря на първият човек, който ми е коментирал по видео, по клипчета. Явно е момче, което в смисъл игра отскоро играта и се притеснява за... Мисли си, че е забил на World Boss. Значи, от сега да ти кажа, не си забил никъде на World Boss, защото дори аз, който играл 2 години почти, не мога да си изхъба и 3-те покани. Значи, това е края на играта, е World Boss, което дори не е толкова просто, трябва да имаш всичките да си ги направил. И съвсем края на играта е това тук, рифта, където аз съм мога да отида на 4, това ми е максимум за момента, така че просто не съм ги направил. В момента, което трябва да се съсредоточиш, единственото нещо е за Giants, с който аз нямам в момента енергия. И аз ще се опитам тук до 1-2 дена да направя видео с най-добрия възможен отбор за Giants. И оттам почваш вече руни и така нататък. В смисъл, тази игра си отнема време, няма как да стане напърво. Но да се върнем на темата, по която си правя клипчето. Ето, тази тема. Човек ще си каже, че не съм спал, за да го направя и няма да сбъркам много. Но просто съм супер щастлив и ето, че ни се падна 5-звезден. Ще изчакаме, няма да скипваме, защото това беше много работа и тара. Мисля да го ползвам за рейд, мисля да го ползвам за некро, мисля, че е добър. С първия му скил е с Defense Break, втория Hit Points Recovery. Така че много пъти удря, за некро и за такова е страхотен. Е тук, видите ми няма никой, тук гъза, хората ми се радват. И пишем мерси. И това е всичко за това клипче. Ще направя като ден 2 клипче за Giants, много задълбочено. Но като начало, което нещо, което ти препоръчвам, не само на момчето, което ми е писало първо на клипче, защото по принцип на всеки препоръчвам дейли мисиите да си ги изпълнявате винаги, всеки ден за кристали. Арената. Ако не давате пари за играта, тия неща да ги правите всеки път за кристали. И най-важното всичко, кристалите никога да не си ги давате за самообрана. Винаги да ги давате за презареждане на енергията. И така, това клипче беше кратко, само за пандата. Нека да го видим тук, къде се е скрил. Ето го. Да, за малко да забравя. Цак, цак, цак. Аз съм се подготвил тотално, така че Panda Warrior, тара! Не, на мен наистина много ми харесва как изглежда и е супер полезен. Значи бих казал, че първо е Veramous, Dark и Фрита и после тази панда трябва да се направи в Fusion, ако сте нов в играта. В смисъл, този просто много ми харесва как изглежда и всичко. Близките дни би трябвало да е 6-звезден макс левел, да го рунем и така. Така че това е всичко за сега. Пожелавам лека вечер и скоро очаквайте съвсем сериозно клипче за Giants B10. За сега лека.